party. Хамо! Видеозаснемане Цвети Продакшън. Затова той има желанието да поздрави абсолютно всички уважаеми гости, които уважиха днес неговия празник на неговия син. Бъдете живи и здрави и все така да се събираме на хубави поводи да ядем и да пиеме и да ядем и да ревем. Аплодисменти за моите колеги от оркестър Прима, които днес дават всичко от себе си, за да ви забавляват. Бъдете живи и здрави. Я ще пийте и се напийте. Притори се планината. Пусти ми. Притори се.
Четири за майката на Юли! За мама Гешка! Само пияна! Майка, жали чато гроба. Sve to gro.